Държавният глава Румен Радев и служебният министър-председател Димитър Главчев се срещнаха тази сутрин, за да обсъдят рокадите в кабинета. Премиерът първо поиска оставката на външния министър Стефан Димитров, а след това и тази на министъра на земеделието Кирил Вътев. Той предложи поста на външен министър да заеме заместник-председателя на ГЕРБ Даниел Митов, а в министерското кресло в земеделското ведомство да седне Георги Тахов. Държавният глава заяви, че няма да разпише указа за освобождаването им преди да разговарят с Главчев. На излизане от президентството Главчев каза само, че няма новина и разговорите продължават. Не съм предлагал нищо. Продължаваме комуникацията с президента, както съм говорил и през тези дни. Виждате, че има диалог. Диалога продължава. Нямам новина за съобщаване. До момента, до който президента не издаде указ, старите министри си изпълняват задължението.